Здравейте, приятели! Всички, които ме познават, знаят какво е хобито, страстта ми. Това са татуировките. Но и всички, които ме познават, знаят, че от известно време имам и една нова страст. Това са дроновете. Понеже започвам да получавам все повече въпроси, свързани с тях, реших да направя едно видео, въпреки че аз далеч все още не съм опитен дронаджия. Но реших да направя едно обобщено видео, типа дронове, общо да отговоря на така наречените тъпи въпроси, както ги наричат по групите, каквито всички сме задавали, когато не сме имали никаква представа от тези неща, когато сме били абсолютно неопитни. Аз също съм задавал, сега разбирам, доста тъпи въпроси, но когато не знаеш, те не са тъпи. Така, ще използвам абсолютно елементарни термини и определения за дроновете, колкото да добиете представа, да ви насочи по някакъв начин какво е вашето и какво искате да си вземете. Като цяло така наречен тъп въпрос е за 150-300 лева мога ли да си купа дрон? Не, можете да си купите играчка, която да блъснете в някоя стена, да се разочаровате и да приемете, че това дроновете не е нещо за вас. Затова минимума, който може да се каже, че говорим за нов дрон, е около 7-800 лева. Говорим за DJI. Тук конкуренция няма при така наречените обикновени дронове. Пак казвам, ще използвам елементарни определения. Обикновени дронове е този тип дронове. Летат хоризонтално, завъртат се, правят супер видеа, снимки, управляват се изключително лесно. Както казах, няма конкуренция в този тип дронове. DJI е марката. Вече най-ниското ниво е DJI Mini 2. Има вече SE, но аз лично ви препоръчвам чистото Mini 2, защото SE е с малко по-лошо качество на видеото. Оттам натам вече всичко е 4K. Вече вие си преценявате колко е бюджета ви. Има Mini 3, Mini 4. Това специално е AR2, малко по-висок клас от Mini 2. Този има сензори, който предпазва самия дрон да не се удари някъде. Минитата нямат сензори. Mini 2 специално няма сензори. Но общо взето това е с което аз лично бих препоръчал всеки един начинаещ да започне. Обикновен DJI дрон, вече според бюджета вие си преценявате какъв. Другият тип дронове, които може да си вземете като се казва за битови нужди, но за съжаление той е доста по-сложен като управление. Това са, не той, а този тип дронове, това са FPV дроновете. Вече има различни модели FPV дронове. Първо, какво е FPV дрон? Това е дрон, който вие управлявате и виждате това, което вижда самия дрон през ето такива очила. Вече има различен тип очила. Докато обикновените дронове вие гледате на дистанционно или на телефон. Вече по-новите модели, не знам дали от Mini 3 нагоре, също може да се сложат очила, но те не могат да правят това, което прави един FPV дрон. Имам предвид, обикновеният дрон лети само хоризонтално, доста по-бавно от FPV дроновете. Докато те летат надолу, нагоре, премятат се, правят всеки салта. В смисъл, тук почти няма ограничение. Стават изключително динамични, интересни видеа, но пак казвам, контрола на този дрон трябва да минете месеци на игра на симулатор, за да добиете някаква представа за какво става на въпрос. Затова за мен първото, с което трябва да започнете, е този тип дронове и вече оттам натам, според интересите и развитието ви, се преценявате къде да минете. Има едно друго нещо. Има нещо като хибрид. То си е хибрид реално. DJI Avata. Това е дрон, който може да бъде и обикновен дрон, и почти FPV дрон. Казвам почти, всъщност няма да обяснявам защо почти. Когато вече напреднете, ще разберете разликата от FPV варианта на Avata и истински FPV дрон. Но това е дрон, който от обикновен дрон с едно натискане на копчето става FPV дрон. За мен е идеален като преход от единия тип дронове към другия.
Сега вече, когато станете опитни FPV пилоти, ще разберете, че FPV режима на авата, на обикновената авата, казвам обикновено, защото вече има апдейти, които приближават този дрон доста до FPV дроновете, но има някои кусури, които няма да влизам в подробности, но също това управлява се с очила, както с FPV дроновете. Доста приятен вариант за дрон също. Просто вие вече трябва да си прецените, примерно това е нещо, което вие може да го оставите да седи във въздуха, вие през това време да вършите нещо друго. Естествено, като начинаеш, не го препоръчвам да го правите, хубаво е винаги да имате визуален контакт към дрона, но е доста лесно за управление. Вече разликата от този тип дрон и FPV дронове е главно в опита ви и в управлението. Има малко думи за FPV дроновете. Вече има различни FPV дронове, които едни са много бързи, едни са предназначени за по-тесни пространства, да са по-бавни, по-плавни видеа се правят. Няма да всъщност да навлизам кой знае в какви подробности, вие сами, когато се насочите, ще разберете тия неща. Хубавото при FPV дроновете, защото ако този тип DJI дронове, това са готови дронове. В смисъл, това е като при компютрите. Ако решите да си купувате лаптоп, те обикновено са събрани и са готови, вие не можете да си избирате частите. Това е лаптоп, това е настолен компютър. Това са дронове, които могат да се сглобяват. Има доста добри... Аз лично препоръчвам Тиков. Вече ако тръгнете да се интересувате, ще ви дам координати. Това е човек, който сглобява дронове. Вие избирате какви части да има в самия дрон, точно като при компютрите. Може да си вземете и готов FPV дрон, но с готови части, които самия производител е сложил. Което не винаги е чак толкова зле, но винаги е по-добре реално вие да изберете най-доброто вътре и да се изкефите максимално. Тези неща, които са отгоре, това са да се поставят допълнителни GoPro камери, Action камери, не е нужно да е само GoPro. Иначе самите дронове си имат собствена камера, през която се вижда, но нали, не е чак такова добро качество, каквото е подходящо за, примерно, ако тръгвате да правите някакви по-сериозни видеа. Този тип дронове снимат главно видео, докато обикновения тип дрон може да си правите снимки, затова пак казвам, че задължително за мен човек трябва да има такъв дрон, от там натам вече на къде ще се насочи, сам си преценява. И за последно нещо много важно, пак свързано с FPV дроновете, нали, освен, че трябва да има месеци игра на симулатор, докато разберете самия контрол, въобще как се управлява, защото пак казвам, много е различно от обикновения дрон. Това е дрон, който вие може да убиете човек. Това е дрон, който дига над 160 км за секунди и сами разбирате, че ако не знаете как се управлява, купите ли си такъв дрон и не знаете как се управлява, със сигурност го чупите на няколко секунди откакто сте излетели, а вече ако имате късмет няма да убиете някой. Но със сигурност това е дрон, който не трябва да го пускате в градски условия, само някъде отдалечено изгорите, докато посвикнете, дори и след като свикнете, подобни дронове не се препоръчва да се карат около хора. Вече има такива по-слабички, които са по-плавно се управляват, не са толкова бързи, но трябва много опит. И другото, което исках да кажа за тях е, че нещо, което аз лично пренебрегнах, след месеци репетиции на симулатор прецених, че вече съм готов за истински FPV дрон, че мога да го управлявам, купих си и в момента, в който излетях с него, аз разбрах, че във въздуха като пари има нещо равносилно на Golf 4, а аз не знам как да го приземя. Много важно нещо е да се научите да приземявате този дрон, защото, дето се казва, всеки може да излети, но кацането е доста по-различно от на обикновения дрон. Този дрон
след като тръгнете да кацате, той стига на 1 метър от земята и абсолютно сам си се приземява. Не е нужно да правите абсолютно нищо, докато тези дронове, FPV дроновете, вие ги приземявате, деца казва, като все едно се приземявате самолет. Трябва да ви доста голям периметър, свободен, който да може да го приземите, да е достатъчно ниско. Натиска се едно копче, с което се изключват моторите и той каца. Доста по-сложно от обикновения дрон. Аз лично това ми беше доста стресиращо. В момента, в който излетях, както казах, Golf 4 във въздух, аз не знам как да я приземя. Чист късмет, че не го щупих. След няколко опита и се би като Супер Марио в един цимент. Оцеля, докато чатна, че аз трябва да натисна едно копче да му изключа двигателите, защото тук не е така. И това ми е мисълта, научете се да кацате първо преди да излетите. Това може да стане на симулатор. И пак искам да кажа, правя това видео нещо, защото съм големия разбирач. Все още има много неща, които имам да уча, буквално съм в началото, но просто искам да покрия най-основните въпроси на хората. Това, което знам, това споделям. Иначе има доста опитни дронаджи, които в същото време са доста отзивчиви и са готови да помогнат. Някои от тях дори 24 часа в денонощно имам чувството. Един Антон Андонов, в Кипър живее това момче, той когато и да му пишеш, да го питаш нещо на тази тема, веднага ще ти отговори изчерпателно. Също няма да изреждам, много са хората, които са ми помогнали. Енчо Славов, Марио Владимиров, който е от моя град, вече Илян Тиков, който какъвто дрон искаш от него, такъв ще ти направи и в същото време доста отзивчив също. Стоянчо Дрон с БГ много ми помогнал. Много хора могат да помогнат, разбиращи хора. Това видео, пак казвам, то е за абсолютно неразбиращите. Не се правя на разбирач, споделям това, което знам. Не се сещам нещо друго основно. Ако има някакви въпроси, отворен съм да отговарям на всички тъпи въпроси. Чао!